Новите народни представители сте. Да. Кажете ни, къде сте вие, защото направо си попадате в рубриката Непознатите. Нищо не знаем за вас и гледате доста млад и уверен. Откъде съм? Да. От Горна Оряховица. Коя парламентарна група? БСП за България. БСП? На колко години сте? На 27. 27, значи сте горе. Ово е един от моите народни представители. Да, което не е за нашата група изключение. Да. Сега обаче, преди беше малко по-различно. Нямам наблюдения преди. Горна Оряховица какви проблеми има? Горна Оряховица, като всеки град, има проблеми с инфраструктурата, с демографията, застаряващо население, икономически проблеми. От друга страна има и доста потенциал заради локацията си в центъра на България. Горна Оряховица, предполагам, знаете, е ЖП център, има летище, което е концесионирано отскоро, така че е град, който може много да се развива. Ами интересно, какво ви ще направите за вашия град тук от 44-то народно събрание? Ами аз съм си набелязал няколко теми национални, няколко регионални, тъй като аз съм избран не само от Горна Оряховица, да, от цялата Великотърновска област. Естествено, имам ангажимент към цялата област. Специално за Горна Оряховица, една от темите, по които смятам да работя, е ЖП гарата. За съжаление, нашата гара не е предвидена за рехабилитация, така както, например, в София и някои други големи градове, което го намирам за пропуск. Но тя е огромна, доколкото аз изпълням. Огромна е, но за съжаление в техническо отношение не на добро ниво в момента. А няма ли опция там да се отдават части под наем, нещо да влязат хора от бизнеса да раздвижат? Ами за опции се говори много. Те първо предстои да видим. Имаше тема с китайски концесионер, който проявявал интерес въобще към БДЖ и т.н. Те първо предстои да видим. Това е една тема, по която смятам да бъда активен. А иначе на национално ниво, до сега развитието ми професионалното е било в правната сфера, тъй като съм юрисконсулт по професия и съм работил много в сферата на рециклиране на отпадъци и мисля там така. Предполагам, знаете, в момента в България всички плащат на база данъчна оценка или друг критерий, който обаче не е обективен. Трябва, както и в останалата част от Европа, българите да плащат на база това какво изхвърлят, т.е. на количество отпадък. Това е една много голяма тема. За съжаление, България доста изостава по нея. Опитвам се да разбера от колко години работите, защото вие сте на 27, сега ще бъдете народен представител, значи някъде след като сте завършил или след следването. Ами от 2 години работя, но като в неправителствените организации, които имат отношение към екологията, работя от 4-5 години. Бях още студент, когато започнах да вземам участие в НПО-та в тази област. Така че имам достатъчно професионал. Защото има хора, които без ден трудов стаж дори стават министър-председатели. Аз в предизборната кампания съм го чувал много пъти. Ти си млад, на тая възраст какво си направил? Защото и много млади хора на тая възраст наистина няма достатъчно опит. Но аз съм родител, имам детенци на 4 години, женен съм. Така че не мисля, че ме липсва опит. Пък и младостта не е порок. Не трябва човек да се оправдава, че е млад. Защото аз смятам, българите имат така нагласа да виждат млади и нови лица в политиката. Да не ви изкриви тази политика. Положително. Всички избиратели ме го казаха. Да. Осъзнавам какви са рисковете и трудностите, пред които са. След като хората са гласували за вас, вие сте бил на избираемо място, това означава, че доста така хора застават зад вас. Ами аз влязох с преференция. А, преференция? Да, мястото ми беше 4-то в листата. От нашата област 3 народни представители влязоха от листата на БСП. Което означава, че доста млади хора, ваши връстници, сигурно сте убедил, за да влязат. Да, макар че с тях ми беше най-трудно, тъй като младите една голяма част не гласуват, апатични са и то с основание. Дори бих казал отвратени от политиката и с тях наистина ми беше най-трудно. А голяма част е неинформирани какви избори има, технологията на гласуване. Така че на младите най-много внимание трябва да се обръща и така моя мисия е да работя, за да бъдат по-съпричастни към политиката и обществения живот на България. Взехте ли вече първата заплата тук от парламент? Да. И за какво така, купихте ли си нещо символно? Не, нищо не съм се купил още с нея. В смисъл? А, изхарчихте ли или има още? Ай, не, как ще изхарчите? Значи не е добра заплата. Изхарчил, да.
висока заплата е. Това беше и дискусия в Народното събрание. Ние имахме предложение да ги замразим. Бяхме обвинени, че подхождаме популистски, макар че на първо четене наистина звучи като популизъм, но ако влезем в подробностите, Народното събрание 44-то казва, доходите на хората ще растат някога в бъдещ момент към края на мандата и е съвсем логично нашите заплати също към края на мандата да пораснат, за момента да ги замразим. Аз смятам, че не е въобще популизъм, а много логично е решение. За съжаление, мнозинството го отхвърли. Добре, последно искам да ви попитам. Вие сте млад, казвате, политиката е отговорност. В крайна сметка, с това ли искате да се занимавате, да израствате в политиката или просто един мандат изкарвате тук и после се връщате към нещо, което вие призвани? Както, че сте юрист, консулт бил? Толкова дългосрочно не бих могъл да кажа какво ще правя и бих си позволил да ползвам цитат от нашата Библия. Човек трябва да мисли за днешния ден, той си има достатъчно грижи, не за утрешния, не мога да кажа. Какво ще правя след как година? Разпускате след тези тежки пленарни заседания? Те още не са станали толкова тежки, тъй като комисията не заседава, така че те първа по-натварена ще става работата. А как разпускам? С музика, с колело, с приятели. Харесва ли ви този депутатския живот, така като се разхождате из кулуарите на парламента? Усещате ли така вече този парламентарен дух? От една седмица все пак съм народен представител. Първите ми впечатления са, че има много качествени хора, много колеги, с които ми е удоволствие. Кои са вашите примери, които... Ами, например, Михаил от нашата група, много телевизии направиха репортаж за него. Един човек с много силен дух, макар и дете, той при инцидент загубва ръцете си, но аз съм изключително впечатлен от духа на този човек и всичко, което е постигнал, той е по-малък от мен на 25. Господин Христов. Да, и е параолимпийски шампион. Въобще много съм впечатлен, не само той, други колеги, но е удоволствие просто да работя с тях и е хубаво, че и медиите толкова внимание обърнаха, защото добри примери има много в това. Как симпатизирате в България? Защото примери има доста през последните години. Ами, има доста и много негативни примери. Дори в кампанията, така с избиратели, като говоря, казвам, бе, много хора, които са работодатели, могат да кажат, един, двама, трима души останаха в България заради мен, а много малко политици могат да се похвалят със същото. Напротив, много политици могат да се похвалят с това, че много българи са се тръгнали заради тях. Едно, две имена, кажете. Ами, нека се фокусираме върху 44-то Народно събрание, с риск да бъда обвинен, нали, че аз съм част от групата на БСП, но харесвам поведението на Корнелия Нинова и е удоволствие да бъда в групата на БСП, защото тя има много последователна политика. Преди да влезем в Народното събрание, много хора ми казваха, БСП ще направи коалиция с ГЕРБ, тя е задкулисно договорена, но нищо такова не стана. Строга ли е, много Корнелия изискателна? Нинова е, бих казал, винаги много аргументирана, много демократична, но много твърда в позициите си. И когато бях казусите около Георги Гергов, тя показа, че наистина е готова да заложи всичко, включително и кариерата си, в защита на нейните убеждения и политически позиции. Е, точно понеже казахте Цумгейт, ще се опазите ли от такива неща в политиката, защото както ти развиваш една успешна кариера, веднъж в един такъв даден момент се лепи едно петно и... Е, това е много дълга тема, макар че господин Гергов е единствения, който пое някаква отговорност и то не е някаква, той загуби мястото си в ръководството на БСП. Другите участници вече са тема на други съсловия. Така. На юристите, на работодателите, те трябва да се преценят. Там не знам някой да е поел някаква, каквато и да е била отговорност, макар че господин Гергов е най-малко виновен. Явно бизнесмените искат някакви неща и ги искат по начин, по който... Ами, тъй като не съм бил там, аз се информирам от медиите, предполагам, както и вие. Чух изключително противоречиви гледни точки. От тях не можах да разбера всъщност каква е истината. Единственото, което знам, е как това изглежда на избирателите. Тъй като аз контактувам с моите избиратели, те гледат на това, като например на задкулисие и затова нашата реакция е много адекватна. Добре, аз съм Патарински Лайф от култовото предаване. Беше ми приятно, че си поговорихме. И на мен ми беше приятно. На къде отивате сега? Пътувам за Горна Оряховица. С собствената кола? Да, днес съм с личния си автомобил. Тук успяхте ли да се уредите вече жилище? В квартал Исток живея. В квартал Исток? За сега сам или с семейство? Сам. Сам. Ей, семейството ще ви липсва? Трудничко е, да, особено детето. Постоянно пита къде си, защо не си вкъщи. Трудно е.
действително. Работите ли да дойдат тук в София? Много голям компромис. Съпругата ми не желая да живее в София. Тя работи в Велико Търново, така че... Но и тя по-рано учеше в Англия и сме свикнали с големи пътувания. Единственото, което наистина ми тежи е, че детето го виждам по-рядко. Доколкото ви разбирам, натоварвате скайп връзката. Да. За да видите сина си. Да, тъй като съм 3-4 дни в София. Ясно. Добре, благодаря още веднъж и на мене. Всичко добро. Предаването е Пътърниски лайф. Показваме ви непознатите народни представители днес в парламента, а може би пък и бъдещите, които минават тук, но за тях, разбира се, ще трябва много, много време и, разбира се, как се казва, по-добри времена да дойдат за тях в политиката. Пътърниски лайф само там, където никой друг не е с важните гледни точки, важните въпроси и важните неща от и за политиката. Здравейте! Вие изцяло попадате в нашата рубрика Непознатите лица на парламент и затова искаме да ви представим в една светлина, която всъщност да разберат зрителите какви хора има в парламента, от коя парламентарна група сте. Здравейте, казвам се Галя Василева и съм от парламентарната група на Политическа партия ГЕРБ. За първи път съм народен представител, два мандата съм общински съветник в Общински съвет Бургас. Доколкото разбирам, вие сте най-младият народен представител. Или един от най-младите? Един от младите народни представители в 44-тото народно събрание. Какво се занимавахте преди да влезете в политиката? Защото местната власт също е политика. Занимавам се с политика от навършването ми на 18 години в младежката организация на Политическа партия ГЕРБ. Вече трети мандат съм член на националното ръководство и в момента съм организационен секретар на младежката организация. Както се казва, трудовия ви стаж започва от политиката. Не, икономист съм по образование, работила съм в строителна фирма до стъпването ми в длъжност като народен представител. Как вече свиквате ли тук с парламента и тази атмосфера, защото тя колкото е така държавническа, малко е и така потиска, смазва психиката, нерви се изразходват много. Ако трябва да бъдем честни, за мен атмосферата и като цяло сградата на Народното събрание е най-изключително огромна отговорност. И смятам, че като млад човек бързо бих свикнала с обстановката, с ритъма на работа. Нямам намерение да съм не работещ. Смятам, че точно хъса и енергията, която имам като млад човек, ще ми помогне още повече да направя повече неща за региона, от който съм. Как си обяснявате, че младите политици влизат в политиката, обаче има едно увърваряване, скоро стават стари, забравят идеите, с които са влезнали, с хората, които да представляват, нали, техните връстници и набори? Това в нашата партия никога не се случва. Политическа партия ГЕП изключително много разчита на младите хора в нея. И многократно го е доказала, както и в предното народно събрание, така по местните общински съвети. Имаме и председатели на общински съвети, които са младежи. Имаме и най-младия евродепутат. Искам да ви попитам, дали хората, младите, гласуват мажоритарно или гласуват по осъзнати политически идеи? Как ви се струва смесено на вас? Е. Смесено е. Естествено, младите хора, според мене, гласуват и за млади хора. Ясно. Да. С какво се занимавате в личното си време, защото е интересно? Освен, че сте 3 дни в, предполагам, в Бургас живете. Да, в Бургас живе. 3 дни в София и после как разпускате, защото тук наистина е... Ако трябва да бъдем честни, това ми е първа седмица в София и смятам днес да се прибера в избирателния регион, в който съм, да се срещна с младежи, да се срещна с граждани и в крайна сметка... Това е и работата на народния представител във всеки един свободен момент да се бъде на мястото, откъдето е избран. Освен време за избирателите, остава ли време за пътешествие по други интересни дестинации, защото човек трябва да си почива по някакъв начин? Трябва да бъдем честни. Аз като три мандата национално ръководство на младежите отговарям за областните структури и обикалям наистина. Може да е по работа, но всяка една среща с младите хора и обиколки на различни населени места ми доставя удоволствие. Да не се превърне работата само в професионален план и само политика и да не остава време за личния живот. Има личен живот, но придобре начертан план
може да се съчетаят наистина добре нещата. Казвате, има личен живот, значи има и човек до вас. Има човек до мен, да. Пречи ли му това, че сте политик? Не му пречи, той изключително много ме подкрепя, което е изключително важно за мене, защото ако нямаш подкрепа от човека до себе си, е много трудно да се справиш. Както той, така и моето семейство и моите приятели ме подкрепят и вярват, че наистина ще успеем да отговорим на целите, които сме си поставили по време на предизборната кампания и нещата, които сме обещали да се случат. Като влезе човек в политиката, намаляват ли му приятелите или напротив започват да се увеличават? Защото е сложен въпрос. Това е наистина много сложен въпрос. Много зависи от това как един политик върши своята работа като такъв. Естествено, има и хора, които се появяват, но те са временни. Последно искам да ви попитам, всъщност това, което ни интересува е в крайна сметка дали от политиката могат да се извлечат дивиденти и другото, което искам да ви попитам, на кой политик симпатизирате и в световната, и в европейската политика. А защо не и в България? Дивиденти могат да се... Всъщност, понеже се занимавам изключително като общински съветник, бях изключително дейна и смятам, че дивиденти могат да се извлекат личностно единствено и само като положителен. Да се направи нещо за хората. Да се направи положително нещо за хората. Симпатизирам на господин Борисов и го подкрепям. На жените в политиката има ли някой, който да симпатизирате, дори пък и да е от друга партия? Симпатизирам на Евелина Василева, която е от Бургаския регион, беше министър на околната среда по едния мандат, и на Диана Йорданова. Бургас, морето и трудовите хора. Да. Добре. Всичко добро. Всичко добро е на вас. Предаването е Пътенински лайф, един от моите депутати в парламентарната група на ГЕРБ от Бургаският регион. Разбира се, едно интервю, в което сами може да разберете какъв е нейният профил и за какво се бори тук. Господин Ерменков, здравейте. Здравейте. Свърши заседанието, парламентарния контрол, обаче сега всичко е съсредоточено върху пленума на БСП. Какво ще се случи сега? Ще стане ли това депутати да не участват в изпълнителната? Това ще го разберете в неделя, когато проведем пленума. Но по принцип това не беше решение, така че няма нищо ново в това да има... така да не се съвместяват постове до толкова, доколкото е възможно. Кои са застрашените? Айде така да ви попитам. За каква заплаха става просто да говорим за застрашени? Хора, които са депутати и няма да участват в изпълнителното бюро. Тук няма въпрос на застрашеност, тук има въпрос на принципност в вземане на решенията. Председателя на партията има правото да си предлага промените в изпълнителното бюро. Националният съвет е в правомощията си да ги утвърждава или да не ги утвърждава, така че няма драма. Аз се сещам поне за три имена. Сигурно може, ако се замислите, може 8 да се следите, нали? Но това не е в момента дневния ред. Имената са нещо, което е частно в случай и едва ли дава принципните отговори, така че мисля да не се ограничаваме или да се съсредоточаваме върху имената. Имаме принципни решения, трябва да ги спазваме. Не мислите ли, че пак ще се отвори един фронт, пак ще се заговори за лобита? Защо трябва да търсим винаги отрицателното в едни неща, които според мен са добри, които трябва да бъдат поддържани от гледна точка и на нормално функциониране и на държава и на партия. Вие виждате, хората искат промени в държавата. Партиите в обща линия, ако не се променят вътре в себе си, по каква логика ще искат да променят обществото? Обаче виждам и една много силна промяна. Деница Златева, която отказа министерски пост, всъщност стане заместник-председател на партията. Защо не? Тя не е депутат в Народното събрание, така че нищо не ни пречи да стане заместник-председател на партията, още повече имайки предвид, ако това е вярно, разбира се, защото аз нямам тази информация дали ще става или няма да става, в неделя ще го разберем, но казвам, ако това е вярно, няма нищо лошо в това, в светлината на предстоящото ни председателство, в светлината на това, че ние сме основната опозиционна партия, да имаме заместник-председател, който да е вътре в нещата на това председателство и да можем да търсим онези
общи национално отговорни решения заедно с управляващите, за да можем да покажем, че държавата има национален интерес и всички го защитаваме. Ставате обаче една чисто женска партия с ръководни постове, които Борисов най-веднъж се опита да вкара в законодателната и изпълнителната власт. Този въпрос леко намирисва на сексизъм. Не, говоря за това, че имаше госпожа Нинова, ето виждаме и в момента да стане председател на парламента, Деница Златева пък да стане министър. Все кадри, които Борисов атакуваше да влязат в законодателната и изпълнителната. Значи не само ние сме ги оценили като партия, другите партии са оценили техния капацитет. Ние само можем да се гордеем, че тези партии искат нашите кадри да вземат места в тях. Така че нищо лошо няма в това, но както виждате, ние и в тази ситуация бяхме абсолютно принципни и отказахме нещата. Затова нека да гледаме не дребните такива неважни заяждания, може би сензационни позиции, да гледаме принципно нещата как се случват при нас и вие виждате, че ние съвсем принципно отстояваме нашите позиции, защитаваме се принципно позициите и ще бъдем принципни до край. Добре, ще видим какво се случи в събота. Може би да се потвърди нещо, предаването на Пътанинска. Продължаваме с още интересни ситуации тук в този кулуар. Ето го господин Симов, веднага го атакуваме с въпроса. Бива ли така? Добре, чакай само да слушате. Въпросът е сега, понеже заседанието мина и замина, парламентарния контрол, обаче пленума на БСП, това ще е голямата тема политическа през уикенда. Ще се случи ли това, което се говори, че депутати няма да участват в изпълнителното бюро на партията? Да, ще се случи. И аз даже честно да ви кажа... Вие сте от застрашените тогава? Не съм от застрашените. Аз съм от хората, които няма да участват повече в работата в изпълнителното бюро, но не знам защо това става драма, тъй като тази идея, нека да припомня, Корнелия Нинова я е декларирала на първия ден от своето лидерство преди една година. И беше част от всъщност нейната платформа за избор на лидер, да има едно разделение между парламентарна власт в БСП, между изпълнителното бюро, за да може повече хора да бъдат ангажирани в ръководството. Тоест аз не виждам драма, тъй като не смятам, че един човек може да бъде сведен само до своята функция. Голяма работа, ако не си член на изпълнителното бюро. Ама нали знаете, че до толкова са ни се увредили мозъците, че вече си мислиме, че един властови кръг просто намалява своето влияние в изпълнителното бюро. Вижте, в случая можеше и вероятно да има и такова тълкуване, ако това не беше деклариран ангажимент на лидерката от първия ден буквално в БСП. Виждате, че Корнелия може да има към нея всякакви критики, но тя е човек, който изпълнява нещата, които казва. Да, това е един нов стил в партията, но не се случваше по такъв начин, така че няма подмяна на кръгове, има един нормален процес, което не означава, нека да кажа все пак да бъда обективен, че няма да има напрежение. Напротив, напрежение на пленума ще има. Деница Златева, заместник-председател на партията. Не знам дали е така. Наистина не мога да коментирам, не знам конкретно какви ще са нещата, но смятам, че ако Деница Златева бъде определена за председател на партията, тя го заслужава. Поради една проста причина. Нали, още в Библията е записано, че изкушението с власт е едно от най-големите изкушения. Тя не бе изкушена, а можеше да остане вицепремиер, да реши да не се съобрази с партийно решение. Тя показа, че е човек лоялен, а политически честен и отказа да постави БСП в политическа шизофрения, което за мен е много ценно. Обаче, вижте какво се получава, господин Симов. Кадрите, които Борисов беше харесал за изпълнителната и за законодателната власт, всъщност ще управлява БСП. Корнелия Нинова председател, която беше спрягана и всъщност направо си имаше предложение от Борисов да стане председател на парламента и Деница Златева. Ама не, няма лошо. Това означава, че Бойко Борисов значи има добър поглед върху това, кои са движещите мотори на партията в момента. Така че едно женско начало, господин Таско Ерменков каза, че на сексизъм малко избивам, едно женско начало в партията. Аз също не го деля на женско-мъжко. Въпросът е да има енергично начало в партията, нещата да се движат и най-важното БСП да остане верна на идейните принципи, на които е заложила. Тоест никаква колаборация с ГЕРБ, постоянна алтернативна заявка на това, което ще става в управлението и знак, че всеки глас вън от БСП е глас за Бойко Борисов. Добре, обаче на този пленум така се очаква да се изпокарат по някои. Ще напрежение ще има. Това няма как. Особено пък това, което се случи и с Цумгейт.
Не, то са сумки, внася допълнителна пикантност, иначе основната линия на противопоставяне ще бъде тук, тъй като виждам, че има колеги, които наистина не искат да приемат или смятат идеята за неправилна, за разделението на подобни на постове. Но вижте, в БСП много често сме стигали до много нажежени дискусии. Мога през годините да си представя, имаше страхотни скандали. Обаче това не се отразило на партията като цяло или не прати БСП в историята. Да, и убеден съм, че за медиите ще бъде интересно. Добре, да ви попитам така. Дали това смело сърце, което показва Корнелия Нинова, ще издържи по начина, по който е тръгнал по този поход, по принципа на шотландските бойци? Не, вижте, аз смятам, че проблемът е, че няма друг избор. Тя или трябва да доведе битката до край, или просто да разпускаме партията. А битката е започнала. Корнелия Нинова една година си въобразяваше, че може временно да се постигне някакъв мир и баланси, но в крайна сметка битката срещу Гергов-щината трябва да продължи, срещу олигархичните корпоративни интереси, битката за изчистване на идейните основи на БСП. За мен това не е важното. Добре, да, обаче застрашените, така сега господин Добрев, господин Янков, вие казвате, няма проблем. Още кой? Не, всички, които станаха депутати, под една или друга форма, могат да бъдат изведени от бюрото. Разбира се, Корнелия Нинова е в правото си, тъй като това не е уставно изискване, да остави няколко души, които да бъдат връзката. Да. Това вече обаче не е едно суверенно решение и никой не може да и се бърка. А по никакъв начин. Аз ви казвам, че лично за мен ще бъде до някъде облегчение, в смисъл чисто физическо, ще имам повече време да обръщам внимание на работата. Откривате нота, че може да бъдете свързващото звено и да останете. Не, аз със сигурност няма да съм от хората, които ще останат. И пак ще кажа, не, това не е драматизъм, нормално изискване, достатъчно ангажименти имам по други линии. Добре, един личен въпрос, това, което обявихте в Фейсбук, вече дава ли ви така самочувствие, тласък, годежа? Винаги. Вижте, годежът не е някаква супер сензация за мене, тъй като живея с жената, която обичам, беше близо 3 години и половина. Но се реших на тази стъпка и в един момент ми улекна. Оказа се, че не е толкова страшно и препоръчвам на всички, които се колебаят, да го опитат. Емоцията е хубава. Заслужава си да направиш една жена щастлива. Винаги ли така с това мило обращение наричате? Хакимчето, да. Хакимчето. Да, винаги е наричан така. В крайна сметка, когато милите обращения бъдат изчезнат, значи говорим за нещо лошо, докато всичко е цветя и рози, само такова. От мен тя може да очаква само такива обращения. Както се казва на политически език от Позитално 20, другаря Симов стигна една зряла възраст и вече мислиш да се мести. Зряла възраст, дали този човек стига в зряла възраст физически, но ментално винаги се остава на 22. Дали това е голямата. Но да, в крайна сметка тази година навършвам 40 и реших, че в крайна сметка първо, че няма за какво да се пася, а и второ, открил съм човека, с който ми е приятно, който прави света край мен, е уютен. Няма смисъл изобщо да се колебая. Чак за лятото ли ще отложите пътешествието? Може би рано тесен ще бъде. Има доста ангажименти. За съжаление, причината е в мене. Аз съм ангажиран и сега ме е трудно да обърна внимание. Добре, благодаря ти за тази откровенност. Александър Симов в Патерински лайф с откровени неща, свързани около центъра Позитално 20 и разбира се за неговият личен живот. Ние продължаваме с още интересни ситуации и събития тук от кулоарите, защото само ние ви показваме пикантериите и истинската политика.